Xbox скрип, и ще те направя ръчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата, ще те бия в гарената, ела на арената, да ти случа системата. То си еба майката тук, човек. Омага! Здравейте всички, боксерам, аз съм върна държането при мен е Хими. Играм да, тук съм, в момента играем най-яката игра на света, в момента не е най-яката. Том Кланси's Hawks. Това е със самолечето. Мани, некъв... Е, мисля. Че ще направя нещо специално за клипчето. Искаш ли да направиш специално за клипчето? Да. Ще разстрелям тук отбързо. Yes. Пусна. Ай си не участваш в клипа, е. Ооо, oh, е. Yeah. Идем от сега, горе! Ооо, е. Разби се по най-брутален начин в горичката. А, е, затко да ги разцепиме. Хими. Скарам супер на ниско! Хими от мога, бе. Аз те виждам, омага, видяхте как се разби между го симахте. Добър, добър. Аре, Буко, гледам как бяга, бе. Е, сега се опитам с инстална игра. Продължавам си бамайк всичко. Ооо, то му! И най-якото на тази игра е, че... след мен е... Иска! Ооо, ще. Колкото гледам, да, има ракета. Дефенс. О, идва ракета! О, пиши ми, че съм те атакнал! Така ли? Да! Как си ме атакнал, бе? What the fuck? Бе, я знам, брата, пиши ми, че съм те атакнал. Но много жалко. Добре, като... О, мага, мен тъщо също мен има някакви изоридят ми с теб. Като си опитам да пусна инсталацията и... Седя чакам, Мара, по време на клипа не го казваш, ако ще кажеш. По клип... Добре, кажи го това след клипа. А, така, верно. Това аз не съм писаш от дикото. Е, ще станеш. Ой, го е въртле от готината камера с контрола. Ааа, да, много готина. Направо се бам майка. Охо, нека се разбира. То ма разби, брата, то направо ма спука. Той ние играме между другото от 10 минути, Firesword тук само си се прави интересно. А, брато, винаги не има някакъв дете кемпи, как ще кемпиш в тази игра, ме чудно. Аме бе! Абсолютно винаги като ме спавне веднага някакъв буко, гледай по глин. Няма ли от тука да избягам по някакъв? Ооо, тук обаче машин гъна, не знам какво какво коментирам. А, буко, мри! Ооо, пико! Ууу, дара ми много XP за тоа, защото е имал най-много килове. Кой? Някакъв бълг. Ей, лево, разбих си, исках да мина... Ле. Много тъпко да се разбиваш, обаче... Айде, моето уче. Фат! Как избега това буклук? И гео, само се върти това правят, кога ги гониш, абсолютни цигани. Тя ба майка ти на теб. Умирам. А така ба бате, така се прави. Разбиваш се земята. Е сега вече по-сериозно държа се към. Хими, майма за тебе някакъв педерас. Май, дай ма! Че НОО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 
разстрелях майка. Че сме на противник. Ай, бе! Майка ти дева! Те то с машин гъни ме цепи, бе, бат идиот. Томас ма самен. Ара, не бегай, бе, бълък. О, мага! То толкова смазах, брат. То се разби в земят. С теб го смазах. Чакай, ма верам за теб съм. То се разби в земят. Да, е. Как си задумал? Чай, ма за теб съм. Тя, аз спирам да гасти. Ей, ма! Идвам! О, мага, о, мага, зад нас, зад нас има някакъв! Давай, обръщай. Че, добър, е, ле, пърна го, майка ти! О, мага, е мен! А то го първо ни разстрелява, бат. Мен не ме убиваш, о, мага, убиха бо! Ти знаеш колко ракети имаше там? Ще го виж после на клипа за фастава. Хората, да. Ма, тук много, не знам, много са добри тия. Да, то направо ма смазар, да ти се прота те, бе! Тия са лайфари. Ей, хими, аз съм точно срещу тебе карам. Виж ли ме? Да.
Ара, аз да се боснем, искам да се боснем, епак. Не мо! Ще че фанах някакъв. Ще фанах някакъв кар, бой! Кой? А така. Ого. Добре, добре. Ама сега ще направим нещо интересно, моето момчета. О, ето това е истинската камера, бат. Ето я. Не знаеш какво става в полза. Преси си от истинската... Той е скат! Леко от... Егей, помни, помни, помни. От истинската... До теб сам! Дай, дай ми подминем. Идвам! Аз съм отгоре, отгоре ти идвам. О, мага! Това така разстрена! И те ще разстренат сигурно. Сигурно. Кук! Мривай, бой! Бъдто, бе! О, избегахме! А, бата, какво стана тука? Ние се разстреляхме 10 човек. О, friendly support, yes! Обивам някакъв 001! Оу! Смазай гората, беже! Ще кажеш, убивам някакъв 99. А не, не съм купил! Убих го! Убиха го! Първо ще фана таргета на единия и после ще удара другия. Да мога да няма време, реагира, а така! Видя ли го пак реагира толкова кубе? Обаче го убих. И мене ще му нищожат. И мене му нищожат. Е, така се обаче се избяга по лесния начин, бейте са. Е, не ста. Е, ба, е, видяхте ли това, бе? Е, тая ракета не може да бие така, даже... Хим, аз съм за тебе, стой. Е, са. Я намали, я намали, искам да стигна. Да се бъсна в тебе. Не се издига нагоре? Не съм се издигал. Не знам нека ти изгубих. Ай, тръгнах. Ще намеря на мен. О, не, пак лети към мен ракета, бе. Ооооош! Ева ти бруталната игра, брато, жалко ще не мога играме. Ооо! Да! На някакъв ракет ми се седи точно до мен, брато, не ма би мен обаче. Фащаме един букух на таргета и той ето по-близ до мене го почвам да го пъзвам букух! Да, ти фейла, все мен ма хънцът, е! И мен ме хънцът много често. Умри, букух, умри! А дори за къде се намира? Ще си взема долу. Нагоре, надолу! Влизай газ! Аз си загубих представа за камерите, бе! Яска, чест... Е, не бъв, не мога да те... Гей, помрът... Трима човека ме разстрелват, бъв, бъв. Гей, сега ще съм се спълнал, ще се... Тол-туф! Аре, ебе, туф... За туф ли ми говориш? Да бе, за туф аз... Ай, до теб съм, теб ти караш на ниско! Да, ебе! Туф! На камерата ми, на камерата ми! Его! Нека го разстреля, май, нека го разстреля. Не, не го е разстрелял още. Е, аз нали гледам камерата, то нали, когато си се насочи към някой мъж. Ма аз го следвам в момента, не го е разстрелял. О, оцелих някой, май. О, някого. Е, вече го разстреляха, да. Обаче пак не го убиха. О, шит. Туф. Умирай. Некъв друг, хвана го, на кадър. Значи не знам къде съм и каква е камерата тук, бе. На последна минус едно камера. А аз къде съм? О, съм на минус 4. Що така е? Еми не знам, брата, сигурно, защото сме умрели много пъти. Но се самоубиеме сигурно. Да, и това е всичко от мен, надявам, че ви харесва тази игра, мога да играете мултиплеер, така, чао.